И какво става хора? Ние сме Funny Channel и днес ще играем Skyward Commentary в сервера YouTube. В сервера IP ще го има в описанието. Вече си направихме нов канал с Данито. Данито. Правя български език, говорим. И нека да започнем. Аз съм къде от тръбата. Аз чувам някакъв. Ще мога да отида от него. С каменен път ли строиш? Да. Снайпер, да. Но той има много каменни пътове. Пътища. А? Пътища. Абе, ти си я. Неправилен български говорим. Айде, на това искам да го слушат самите. Аз лъд нямам, той си дава в 3 мъчерета. Аз отрепах един повече. 2 кила хора за сега. Много добър на Skyward, 15 стане. По-добър съм. Много добър. Не ли съм по-добър от тебе си? Да. Еми. Колко там? Пак много калпах, не мой да ма. Аз ли? Аз се опитвам този да го убия, ама той само мъкне. Друг да нападне. Да, ще го гласувам. Пак на къде си имаме? Знае. Отивам, чули? Где ме? Ма гледаме. Не мога, дай чучуй. Давай. Бягай. Бързо! Аз по едно булчество. Има трудно. Давай. Бягай. Окей. Бързо, той ме гледа, бързо. Давай, да имаш как скучности. Мамо, бързо! Давай, бе! Давай. Става. Казвай. Дай точно ме скъса. Бягай. Ти за кого не стоиш? Давай, да. Да. Изтрапа. Не може да се знае. Не може да се знае. Ти не смисъс. Да ми е това. Айде на мида. Тук е Майя на мида. Ави, давай, гледай. Нямам боксата, чакай да си взема. Мясо я, давай. Аз стоя, бе, Ади. Чакай, бе. Ко ще чакам, бе? Нямам боксата. Ей, аз нали имам на курс. Бързо. Тупа. Пак ще да падна. Мале, бъгна се, ще да падна. Дай на голден към. Нямам само една. Да я изяш. Бягай. Там ли, бе? Идва.
Факай, факай, факай. Бой! Ако убий тебе... Браво. Викам, ако убий тебе е голям кракет. Просто как ме гледа. Да отидем ли до него? Дани. Ако искаш. Аз стоя. Не знам дали окей. Не знам окей. Да. Аз губих този. Аз убих то. Как губи с лъка? Ние с снежни трупки и яйца го събаре. Дай, пускай тук. Смотри. На. Да. Чакай. О. Давай ти не гаши. Чакай, аз идем с капи. Я. Твоите често нищо нямаше. Аз ги обрах, ама там дет не съм ще сложил. Айде, не видя чува. Да. Тупе пусна. А? Тупа. Да. Да. Това е последната игра, май. Що колко клипа? Не, музиката свършим. То ще е Сигурно. последна или последна? Нали спечелих една игра? Да. Ако спечелите, са още по-якши. Да спечелите ще яко. Имаш ли лодка? Не, ти.